Кналов дивизия машинни мазилки с гордост представя MP75 SL е супер лека гипсова мазилка за машинно и ръчно нанасяне, предназначена за идеално гладки повърхности в интериора на сградите. Висока производителност и изключително лесна за полагане. Знаем колко е важен домът и семейството за всеки от нас. Затова предлагаме на вниманието ви няколко сериозни причини да позволите на този продукт да се погрижи за средата на най-близките ви. Леката мазилка е на основата на изцяло естествен гипс. Този природен продукт е пожароустойчив и паропропусклив. По естествен начин регулира влажността в помещенията, като по този начин създава комфортна среда за вас и семействата ви. Не на последно място, мазилката е устойчива на износване и забиване на гвозди и дюбели, като по този начин не ограничава интериорните ви идеи. Към безспорните ползи на комфортната среда трябва да добавим и един много благоприятен за бюджета ви факт. Леката мазилка Кналов има изключително ниска разходна норма. С една торба от 25 кг можете да изпълните около 3,6 квадратни метра безупречна повърхност.